все повече жени влизат в уиски индустрията и в алкохолната индустрия като носове, като консултанти, като влиятелни личности. Разбира се, в България малко се говори за това. Здравейте! Вие гледате мен, Мира, и предаването ми в YouTube канала ми Share it с хората. Може да се абонирате напълно безплатно, а днес мой гост е Гаро. Кой е той? Сега ще ви го представя. Здравей, Гаро! Здравей, Мира! Ако искаш, направо да кажем на хората малко повече за теб, ти сам да се представиш, тъй като това, което аз бих им разказала за теб, ще е много бегло. Ти си човек с арменски произход, който е много пъстър, много цветен. Как така реши от едно ветеринарно, аграрно обучение да преминеш към танци, към бойни изкуства, до виски, където това е много успешно начинание? Човек през живота си се занимава с различни неща и го вълнуват различни неща. Той е като развитието на едно растение. В начало покъва, после насочва се към светлината, после създава ствол, разлиства се и разбира се, приютява в себе си различни други същества или предава опита си. Общо взето и човешкият живот е подчинен на природата, на тези закони. Когато се учих, знаех, че когато уча, искам един ден да преподавам. И всяко нещо, което е научено, ако не го споделиш, умира. Така се случваше и през живота ми. В началото се занимавах с бойни изкуства, след това се занимавах с деца, тренирах бойни изкуства. После реших да стана пацифист, започнах да се занимавам с танци, за да боря стреса, защото започнах много от младата работа като менеджер, с доста отговорности. И всъщност танците бяха мой отдушник. Когато научих достатъчно, пътувах по света, започнах да споделям това мое научено знание с хора, които се интересуваха. И 2016-та, след като дълго време се занимавах и с заведения, отворих тук един уиски бар в Пловдив. Кажи, кой е този уиски бар? Уиски бар Съндък, който се намира в сърцето на Капана, и оттам страстта ми към задълбочено изучаване на уискито се събуди, се разпали. То спря да бъде просто напитка, която трябва да присъства на празник. Спря да бъде просто тъмна напитка, кихлибарена, която нали, е неразменна, вече неразделна част от ежедневието на хората. Започна да бъде аромат, вкус, мирис, усещане, споделена емоция и разбира се, отново тръгнах по света. Така 2019-та стигнах до Единбургската уиски академия, където я завърших. След това получих покана да открием клон в България. България беше третата държава в света след Индия и Германия, която има своя уиски академия. Индия има уиски академия. Да, Индия, между другото, е най-големият производител на уиски подобни напитки. Но вътре слагат и друг спирт и за това по международните стандарти не може да се нарече уиски. Имат няколко уиските, разбира се, които са направени по международните стандарти и излизат извън страната, но самото потребление на уиски подобни напитки в Индия е огромно. И така се стигна до написването на първата книга за уиски на български език от български автор, въпреки че каза, че съм с арменски произход, аз съм роден в България и обичам тази държава, разбира се. И така, лека по лека, ако всеки ден не прочета нещо ново за уиски и не го разкажа, се чувствам някакси само, че денят не е бил. Тоест, не е нужда да пиеш всеки ден уиски, за да живееш с темата за уиски. А още повече тази тема и тази материя съчетава вътре в себе си история, философия, култура, традиции, инвестиции, които са така популярни в днешно време. Така че това е един свят и в самото производство на уиски или на високоалкохолни спиртни напитки влизат почти всички науки, физични, химични процеси са застъпени вътре, разбира се, без ядърния синтез, са застъпени вътре в производствените процеси, така че наистина това е една вселена, до която просто можем да се докоснем и не е нужно всеки път да пием или да прекаляваме.
Това щеше да е и следващото ми питане. Дали този, който промотира уискитата или ги продава, трябва ли да е пробвал абсолютно всичко, за да може така да върви бизнеса и целият Да, цикъл както много трябва? добър въпрос. С риск да ми се обидят много от колегите от големите компании, които дистрибутират алкохол, заради голямото текучество на персонали. Много пъти съм си говорил с менеджери в такива големи компании. Те просто нямат възможност да обучат хората си. И много често се срещаме с служители в магазини, в големи вериги, които просто не са подготвени да отговорят на по-задълбочени въпроси в сферата на алкохола. И разбира се, тогава какво прави потребителя? Посяга към това, което му е най-познато, това, което е най-масово, това, което е на промоция. Не, че има нещо лошо, но всъщност как ще се докоснеш до целия свят, ако не излезнеш извън своята къща или извън зоната си на комфорт, нали, съседната улица, съседния квартал. Почти по никакъв начин, т.е. много са малко случаите, когато можеш да срещнеш добър консултант на напитки в редови магазин, който да те накара да се потопиш в магията. Ако ме питаш дали съм пробвал всичките уиските в моя бар, да, пробвам ги, но по толкова, по 20 мл, колкото е една дегустационна доза, или както казват шотландците, един драм, нали, буквално едно навеждане на бутилката. Да, защото трябва да знам какво предлагам, когато хората идват и ни се доверяват, ние да вземем избор вместо тях. Аз съм длъжен да задам няколко въпроса, които да ме насочат избор, вкусов профил, и оттам нататък вече отговорността е в моите ръце да им избера най-доброто уиски за тяхния вкус. Добре, а българинът много ли го притеснява това, колко струва уискито, дали е известно или не? Смисъл, това да, ли е критерият му да да, избере? много. Много. Аз, моят редактор на книгата и съавтор, Гергана Ангелова, много пъти ме редактира, но аз сега ще го кажа. Един от най-фрапантни случаи, когато отворихме бара, беше, че когато аз предлагам непознат уиски на нов клиент, той каза: добре, да, ако не ми харесаш, се мина. Нали, говорим отново за дегустационна доза, не говорим за едно малко. Защо? Страх му е да не е фалшив алкохол, нещо ни, да не се напие, да не му хареса. Но тук говорим за, наистина за 25 мл. И в същия проблем, пък от другата страна погледнато, пускат в голяма верига някакво непознато уиски на промоция. Изглеждащо прекрасно. Аз това уиски, разбира се, съм го имал много преди това и сме го отворили. Идва отново някакъв непознатен клиент и посочва няколко абсолютно несвързани напитки. Вкусово, т.е. не може да се съчетаят. Не е свързано. Не са свързани една с начин други. На комбинация? На комбинация, да. Посочва 4-5 уискита и казва: искам да ми сипеш от тези за вкъщи, нали? В малки шенци, пак таки дегустационни дозички. И аз казвам, те нямат нищо общо, нали, помежду си. Тоест не можеш дори да направиш една дегустация, нали, те са взаимно изключващи се. И той каза: да, ама Феди, кой си магазин са на промоция, и да опитам дали мога да... Тоест, дали ще ми хареса, за да си купа бутилка. Един път е, отново да не ако се мина, другия път да не се мина. Нали? Да, знам, че това е свързано с нашата географска ширина, с нашия менталитет. Нормално е. Затова и се опитваме все повече да говорим, все повече да споделяме опит, наученото, за да може страха да е по-малък. Добре, а как би съветвал един такъв неориентиран пияч като мен, смисъл, който дори не е пияч? Смисъл, да. Как човек може да разпознае уискито, да избере правилното за него, как да се ориентира от към цената, от към цвета, от към произхода му? Така, или от към съвсем други неща, които нямам идея от тях. Така, пак говорим, ако излезем от зоната на комфорт, от универсалните, както аз обичам да ги казвам, корекомски марки, които знаем ги има във всеки магазин, това е, те са формирани, като вкус са формирани така, че да се харесат на по-широка публика,
Още повече, като се пити с десетилетия, някой с столетия, вече са програмирани в човешкото лице и те се приемат много лесно. Но когато говорим за да излезнем извън зоната си на комфорт и да експериментираме, разбира се, трябва да си поставим ценови класи, ценова бариера. В уискито, а и в другите напитки по същия начин, не винаги скъпото значи хубаво и не винаги високите години значат, че напитката е приятна за пиене. Има една тема, по която скоро смятам да напиша статия. Тя е оптимална зрялост на напитките. И оптималната зрялост на напитките, на уиски всъщност, е между 12 и 18 години. При коняка е малко повече, при рома е по-малко, при виното, знаеш, има вина, които трябва да си пият веднага, а други, нали, могат да отлежат, но всъщност, когато човек знае напитката, която избира, коя е оптималната възраст, на която да я опита, да би се насладил максимално. Защо казвам оптималната зрялост в уискито, че между 12 и 18 години, знаем, има страхотни, много по-стари уиските, има и No Age Statement без години, които са доста приятни, но когато на уиски искаме да има характера на 85% от вкуса в уискито се формира в бъчвата, в отлежаването. Сега това уиски, което сме сипали, е 12 годишно. То е доста приятно, но след 10-та година започва да се усеща аромата на дървото, на дървесината, т.е. танините вътре. А след 18-та година, както се предобря, както се казва така, и всъщност тогава дървото взима връх над ароматите, над материала, от който е направено уискито, и всъщност тогава леко повече става по-надъбено, по-конячно. Примерно не се препоръчва напитки над 20 на година да се пият повече, защото заради тежките фракции, защото дървото дава аромати, дава омекотява уискито, но също време дава и след много дълго отлежаване дава и тежки фракции, които биха довели примерно до махмурлук на следващия ден. Затова трябва съвсем, колкото е по-възрастна напитка, трябва да се пие все по-малко, буквално като дежестив. А колко трябва да изпие човек, за да има махмурлук? Или обратния въпрос, колко трябва да пие, за да няма махмурлук? Махмурлука с една много интересна тема. Всъщност махмурлукът не е до фалшив алкохол. Тук не става просто дали алкохол е фалшив или не. Да, в ракията има значение, в виното има значение. В уискито не е толкова. Проблема в уискито е, че много хора го съчетават с шоколад, с много захар и с, разбира се, спори с тютюн, то си отива, и с кола или друга енергийна напитка. Тези неща всъщност водят до алкохола, намалява т.е. увеличава пропускливостта на клетките на мозъка. Оттам бързите захари и остатъчните продукти веднага влизат в клетките. Всъщност махмурлука се причинява точно това от неправилно съчетание на алкохол. Всъщност уискито трябва да се пие с страшно много вода, защото както и другите алкохоли, дехидратира. Ако пием качествено уиски с много вода, с умерено количество дим, ако пушим, няма да имаме махмурлук. Просто това е една максима, която се нарушава доста често по въпрос на вкус. Но защо хората нямат махмурлук от водка? Защото обикновено водката е съчетана с доматен сок. В него няма толкова захар. Водката не върви с пура. Не върви с шоколад. И затова всъщност най-питата напитка след ракията в България и в световен мащаб е водката. Добре, а един по-такъв въпрос. Според теб, идвайки на темата с ракията, българина много обича да си вари ракия в казана, което е под блока или в гаража му. Или тенджерска маничка, отдалягане. Възможно е, да. Но най-маското, което съм чувала, е в гаража. Това хоби дали замира или те първа все още така млади поколения започват да захващат този занаят? Разбира се, винаги в години на криза, винаги този занаят се вади, така да се каже, от мазето. Пък и българина е така наче откърмен с производство на ракия при домашни условия. С риск обаче да предизвикам вашата аудитория,
не знам дали си забелязала, винаги около новогодишните празници телевизията се появяват едни чичковци с червени буски и с червени носове, не дядо Коледа, Само които Рудов е с червен нос. които обикновено са експерти в някой винпром и обясняват как купешкият алкохол, купешката ракия от винпром е по-безопасна от най-преварената и пречистената при домашни условия в самоделни казани ракия. Това така ли е Така или? е. За съжаление е така. Колкото и вкъщи да ни е вкусно, да ни е милно, да ни е свидно, че ние сме го направили това, че знаем от нашите родители или от нашите дядовци, нали са ни научили на този занаят, няма как специално за ракията, която се правят плодове, в която има гнилостни процеси, в която има страшно много метилов спирт. Няма как при домашни условия да отделиш метила от етила, при положение, че температурата им на кипене е няколко десетки от градуса. В тези големи заводи, където има колонна дестилация, там, нали, е много лесно това да се направи. Но представи си вкъщи, нали, на всички сме виждали казаните с серпентините или мъничките тенджерки, няма как да се направи. Това е факт. Това води и до. Ние, България, не сме от най-алкохолните нации. Стига де. Не сме. Аз мисля, че ние тук сме Не пиандета. сме. Не сме. Но, за сметка на това, заради домашния алкохол, сме едно от водещите места за на цироза на черния дроб. Не бихте изненадал, така че италианците пият много повече от нас. Но те може би пият вино, което е по-слаб Не, алкохол. пият граба. Те си имат тяхните реки, имат си конечна култура, имат си уиски култура също. Но, на глава от населението, но нямат този проблем с цирозата на черния дроб, защото тази технология, която е на домашното правене на ракия и на други напитки, водка или каквото и да е, тя е някъде спряла развитието и към 70-те години. Говорим за домашните инсталации. Тоест може при домашни условия да се направи и водка. Да, просто се дестилира чист спирт. А чистия спирт, който сме виждали по-бедни хора да отиват от аптеката и да си купуват и директно да го пият. Те си го омекотяват с глицерин, слагат му малко вътре бомбони виолетка. О! Но всъщност тук отново говорим за съдържание на метилов спирт, който е вреден, който нали, при големи дози ослепяваш, умираш или пък води от цироза на черния дроб. Идеята е, че много. Аз също много обичам да срещам с специалисти от винпромовете и си говорим по такива въпроси. Нали, задавам въпроси, добре, да, ама един приятел ми донесе домашна ракия, той каза, че е направил три преварки. Прекрасно, той казал, това не е много ме страх. Три преварки, четири преварки, много е хубаво. Обаче въпросът е при първата преварка, когато се маха главата и опашката, когато, нали, се появяват тези медузи от метиловия спирт, когато добавиш вода. Когато това нещо, той отделил ли го е? Първите фракции. Или го пуска още един път, още един път. Нали, цялото количество, за да не изгуби отново, да не се мине българина. Пуска цялото количество, го дестилира втори път, трети път. И точно тези молекули, нали, на вредните вещества, те се разбиват, по-трудно се диференцират. И вече ти не можеш да ги отделиш. Не отделяш някакво чувство, някакво количество, но в тялото са останали. И тогава вече наистина от една глътка, от една чашка на другата имаш страшно главоболие, страшен махмурлук. Нали, много е важна технологията. Нали, Добре. дестилирай ги 2-3 пъти, но махни главата и опашката. Пак дестилирай тялото, махни главата и И въртим опашката. случаи и пак стигаме, че уискито е по-добрия вариант, тъй като. В зърнените напитки няма гнилостни процеси в производствения процес. И няма метилов алкохол, или ако има, то е буквално след шестия знак. Нали, окей, аз обичам уиски, но всъщност говорим за зърнените напитки. Нали, които могат да се направят, дали ще бъде бърбон, дали ще бъде чисто царевично напитка, дали ще бъде водка. Нали, те са по-безвредни от към метил. Добре, а на българина каква му е мярката? Нали, тръгвайки от това, че сме пиячи, нали, неговите пръсти така ли са, или са така, или така? Много често съм бил подиграван, защото аз наистина това ми е достатъчно за една вечер.
да се запознае с едно непознато уиски и да си го изпия. Нали, когато ти само го мириш, ти не можеш да пиеш и така нататък. Казвам, аз без толкова мога, ама с толкова не мога. Българинът, айде така ще го кажем. Ако го почерпят, пие много. Ако не го на черпят... Аванта е. Нали, що ме на аванта, трябва максимално да... Да. Много бих искал българинът да осъзнава какво пие, да пие с отношение. Това се опитваме да възпитаме, да проповядваме. Разбира се, всеки пие колкото му е вкусно, всеки пие според килограмите си. Примерно аз така, като съм над 100, всъщност алкохола много трудно ми влияе. И ако тръгна наистина да пия за настроение или за да се опияня, ще трябва да научиш много голямо количество алкохол. Не е геройство. Но пък, ако нямаш настроение, алкохол ли ще ти даде настроението? Алкохол се свързва с това, че той може да те успокои, да те възбуди или понякога да предизвика агресия. Да. Зависи в какво състояние си, какво си заключил. Но пък, примерно, в Великобритания е доказано, че над 50 годишна възраст, всяка вечер, ако пиеш 25 мл качествен малцов уиски, това действа страхотно на нервната система, успокоява на проводимостта на кръвоносните съдове, на сърцето респективно, там на кръвното. И не малко са столетниците в Шотландия, които са изпълнявали и в Великобритания, които са изпълнявали точно този ритуал. Доктора ми каза, след 50 годишна възраст, по 25 мл. Да. Дори и наследничките на дистилериите, които са рекордьори по дълголетие в Шотландия, дами също са го изпълнявали този ритуал. Добре, а има ли някакви, как да кажа, разкръстителни процедури, където уискито да присъства? Дали си запознат с... Не, не съм, с това не съм запознат в интерес. Така, говорейки си за дами. Не, добре, не съм трябва запознат. Да се поразтърся малко повече. Дали има нещо такова? Да ми кажеш за отново един такъв неориентиран човек като мен, как може да се научи така, че да има култура на пиене на това специално? Да. Тази специална напитка. Има два вида консумации. Дайде да пине по една глътка сега. Здраве. Не е толкова зле. Значи, когато избираме уиски, когато дегустираме уиски, е едно, когато пием, е друго. Много мед има вътре, нали? Не сме добавили мед. Пивко е, не усещам спирта. За хората, които ме познават, знаят, че аз не съм пияч. Обикновено, когато се снимам с бутилка, тя е цяла, неотворена. Нали? Просто се радвам на бутилката и на това, което е съдържанието, защото обикновено съм чела много добри ревюта. Но в случая опитах и това нещо, наистина е готино. Каза, че е 12 годишно. 12 годишно, да. И всяка година по една бъчва от това, няма да казвам марката, но ти в Кралския двор. Така че... Не е случайно уиски. Ясно. Идеята е, че когато избираме уиски, дегустираме уиски, едно, когато пием за удоволствие, е друго. Когато избираме уиски или когато ще му правим ревю, както каза ти, трябва да ни е чисто лицето. Поне 2 часа да не сме яли, да не сме пили, разбира се, да не сме пушили. Бомбони, дъвки, особено такива ментови, също страшно много променят вкуса. Шоколада, който е с мляко, прави филм върху езика, също много променя вкусове и проха. Просто трябва да не е чисто непцето. Първата глътка я разнасяме да запознаем, все пак, колкото романтично говоря за уискито, то е алкохолна, агресивна алкохолна среда, така че не е просто чиста вода. Запознаваме непцето и всъщност буквално втората глътка разкрива по какъв начин се държи уиските, т.е. ни дава усещанията. Когато го гледаме в бутилката или в чашата, уиските наред с коняка се водят премиалните напитки, те са тъмните. Тъмните напитки се водят по-висок клас, отколкото светлите, като водката, например. А това е жълто, в смисъл наподобява като ябълко в оцет, но малко по-жълто от ябълко в оцет. Да. Не знам с какво да го сравни. Старо злато. Нали, по-кихлибарено. Да. Когато завъртим чашата и видим как се стичат тези да, като мазничко крачета, да, всъщност
такова ще бъде усещането ни в устата, ще по такъв начин. Още преди сме го опитали, можем да придобием някаква представа. Това е ефекта на марангони, различния вискозитет на алкохола и водата в него, разбира се. По начина, по който се тичат кърчетата, може да разберем колко е старо, дали е филтрирано. Нали, да предположим, колкото по-бавно се стичат, толкова това значи, че не е филтрирано и че е по-старо. А сега, ако след уискито пия кафе, дали ще му... Пречиства, пречиства. Когато няма нищо в него, то пречиства вкуса. Ага. Кафето пречиства вкуса и аромата по същия начин и хляба. Уиски с хляб. Не, не, хляба, когато дегустираме няколко напитки, гризини, които са без никакви овкусители или парченце хляб, изчиства вкуса или маха този филтър, който се случва върху вода, но водата е най-добрият приятел на всеки алкохол, защото той дехидратира. Нали знаеш, че ако бутилката е затворена, не знаем колко е градуса, ако завъртим бутилката и горе се случва един синджир. Те го разказват за ракията, но всъщност за всеки алкохол е така. Този синджир, който се правят малки балончета се, около гърлото на бутилката се образува, колкото по-дълго стоят тези, малки балончета, този синджир, толкова по-висок е градуса. Колкото е по-висок градус, тези балончета са толкова по-жилави, те толкова повече издържат. Така че можем да разберем, ако без да знаем две бутилки ги разклатим, без да знаем на етикета колко са, кой е по-висок градус, само по този синджир, който правят. Добре, а бутилките, ако са си нормално затворени, има ли как да изветри, да се развали, смисъл нещо да не остане това? Да, това е много, много, между другото много важно за съхранението, но искам да се върна още да. Малко към чашата и после ще имам към бутилката. Преди да сме пили, можем да направим този, това се нарича първа суха проба. Това е един полеви тест. Когато ходите в заведение, което не знаете по какъв начин, т.е. дали алкохола е хубав, не и така нататък. Нали, знаем, че в България си позволяваме да има компромиси. Да, всички знаем лошите истории. На слънчев бряг всички знаем какво се случва. Така, когато да изсъхнат ръцете и помирисваме. И също... Ама то мирише много по-странно, смисълто... Така? Като на... Смисъл, все едно след мокри кърпички, смисъл така има някакви парфюмни нотки, не усещам спирт да, или нещо, значи, или нещо, го което съм... Да, спирт да го изпаряваме, остава това, което е останало от дървото, т.е. Да, леко не би дърво, казал горски, флорални, но горски със плодове, сигурност много, много мармалад, аромати. Тъмни, тъмни горски плодове. Не е напарфюмирано, в уискито няма нищо добавено. За да се нарича уиски, трябва да има единствено вода, дрожди, материал, от който се прави и някои компании си позволяват да го цветат, но по никакъв начин няма вкусители или ароматизатори, всичко е от бъчвата. Добре, ако отидем в което и да е заведение, без значение тук в Пловдив или в София или където и да е в България, ако направим този тест и по някакъв начин не мирише така приятно, можем така, ли да направим рекламация? Смисъл... Идеята е следната. Ако уискито е по-младо от 10 години, ние няма да усетим тези аромати, тези нотки. Ага. Тук е отлежало и в шели бъчва. Но ако направим този тест на младо уиски, дори да е масово, трябва да мирише на зърнена закуска, на препечен хляб. Нали, не трябва по никакъв начин да има никакви лоши аромати. Ако е над 10 години, в случая 12 и нагоре, вече има мирише на дъб, както казахме, на дърво, защото дървесината взима връх над материала, от който е направен. И в случая тук, понеже имаме двойно отлежаване в бърбани в шери бъчви, затова имаме тъмни плодове, берита, мармалад, малко шоколад. Да, да, усещам сладки. Да, да, сладки, сладки нотки. Сладки коледен, и така като не флорални, но наистина като горски цветчета някакви. Да, да, те според различните региони, различни стилове на уиски. Така, какъв беше въпросът за съхранението? Да, това да, е много важно. Да, за в България може ли хората... да се вкисне нещо да му се случи на уискито? Много неща могат да му се случат, колкото и да изглежда идиотоустойчиво. Като напитка, нали, защото все пак е висок градус. Много е важно да се знае, че уискито се съхранява право. Не е никога като виното, легнало, така да, легнало. Повечето хора го съхраняват легнало, да не изсъхне капачка, защото тя капачка така не че изсъхва заради спирта, който изтегля и дехидратира. Това е много важно. Първо, да бъде право бутилката. Второ,
Ние много обичаме в шкафовете си най-горния ред да си ги наредим с уиските, да се хвалим с тях. Дали ще бъде в офиса, дали ще бъде в къщи, дали слагаме ги на най-високото нещо да се видят, защото, както казахме, тя е премиална напитка, на време се продаваше само по корекомите и това нещо си ни е останало. Там е най-топло обаче. И най-много ангелите пият, така наречен ангелски дял. Това е количеството уиски, което се изпарява от бъчвите, докато съзрява уискито, много големи загуби. На годишна база говорим между 300 и 500 хиляди литра се изпаряват, така просто изчезват. Ангелите си ги взимат. Ангелите си ги пият, да, но те поне са много жадни. Дори от бутилката пият, когато няма значение как е затворена, дали е нова, слагат си едни фолия, но те съвсем леко забавят. Тоест бутилките трябва да се съхраняват, които не са ни за пиене, за колекциониране. Трябва да се съхраняват на хладно място, на тъмно, да не са напряка слънчева светлина. Ако може, наистина на най-низкия шкаф, да, при постоянна температура, защото то няма да промени вкусовите си качества, но започва да губи търговския си вид, започва да губи от количеството. Как губи търговския си вид? В смисъл, нещо му се случва на цвета или... Ако е отцветено, виждал съм страшно много масови марки, които след една година цвета им избледнява или се отаява. Нали, това говорим за тези масовите уиски в ниския ценови клас. Нали, те се пият много, но не заслужават специално внимание в случая. Когато говорим за по-скъпи бутилки, които са с колекционерска стойност, когато се изгуби количеството вътре и цената им пада. Добре, а как горе-долу варират цените на колекционерска бутилка? В смисъл, без да назоваваме точна цифра, някакъв диапазон от, примерно, тези, които са по-бюджетните. От бюджетните, най-масовата марка, която се търси, която буквално където излезе изчезва, факта е, че в момента, в който ги пуснат ценови клас 100 евро или 200 лева, буквално, който се докопа до нея, веднага на следващия ден, буквално, свършват от магазинската мрежа и се пуска на двойна цена, минимум. Тук говорим за буквално за часове, за дни. На годишна база 2-3 пъти надхвърля стоеността си, а рекордите се чупят всяка година. Последно е около 2 милиона една бутилка. 2 милиона една бутилка. И аз така реагирах, когато прочетах, но това е един доста приличен апартамент в София. И аз така реагирах, но пък гледайки кои са най-скъпите животни, абстрахираме се от арабските коне и шейховете, които харчат невероятни пари за тях. Един китайски милиардер беше купил гълъб, пощенски гълъб за 1 200 000 долара. Така че... Нали? Да, вероятно е очаквал да не губи пратка. Разбира се, в повече случаи високи клас колекционерски уиските, те имат своята стойност, която многократно надхвърля вкусовите качества. Всъщност тук вече идваме, има един такъв термин, много често се случва вече, overprice. Тоест цената многократно надхвърля вкуса. Добре. Така че това е очаквано, тъй като дори някои продукти, които не са алкохолни, в смисъл тук в България, и като цяло очакванията на купувача, на клиента са едни, давайки повече пари, после то остава често пъти разочарован, защото опитвайки го, без значение дали е козметика или нещо за консумация, той просто остава разочарован. Тук говорим обаче в не малко по-висока цена, говорим в порядъци от 10 до 100 пъти над цената, която е излезнала от производството, която е пусната тук за такъв вид оверпрайс говорим. Да, т.е. е останал много разочарован. А когато в началото на разговора говорихме за избора на уиски, всъщност информираният избор не би трябвало да следва каква е цената, а по-скоро от... Първо, има ли дистилерия, има ли марка зад гърба си това уиски? Каква традиция и история има?
колко реклами гледаме за него, защото колкото по-малко реклами гледаме, значи плащаме толкова по-малко маркетинг и толкова повече за Това бутилката. е за всеки един продукт. Да, за всеки един продукт е, да. И всъщност, ако знаем в какви бъчви е отлежало, колко години, при какви условия, дори някои марки си позволяват да обявят и големината на бъчвите, климата, при който е отлежавал, нали, разновидността на бъчвите, това би ни дало страхотна точка за отправяне, какъв вкус можем да очакваме вътре. Ами, ако една група или компания или просто някой иска да организира някакво по-специално събитие, примерно един по-луксозен рожден ден, какъв тип алкохол може ли само на уиски да заложи или каква комбинация е необходима, така че наистина да бъде луксозно изпълнението? Може. Това се случва често при нас, се обръщат към нас. Ние винаги съветваме отново да не се прибягва към луксозните марки или които са изявените луксозни марки. Отново за коркомските уиски говоря, които така или иначе са в България са въпрос на някакъв статут. Не знам, навънка не е така извън страната, но в България е въпрос на статут. Но ако започнем с едни леки фрунт. Искаме да очароваме гостите си, трябва да градираме уискито спрямо храната, която ще сервираме. Това е много важно. Тоест, ако най-простият пример, ако ще сервираме мазна, тежка, богата храна на примерно барбекю, колкото и да е класно барбекю, нали, тежка мазна храна. Ние ако го съчетаем с нежно, флорално, плодово уиски, то ще изгуби своя блясък. Тогава трябва да го съчетаем с бърбън, с по-висок клас американско уиски, да го съчетаем с уиски от островите на Шотландия, опушено уиски, който би издържал на тежката храна. Разбира се, ако направим сет сирена, има уиските за сирена, не се съчетават само с вино. Тогава вече прибягваме до уиските, които са отлежали в вино, в шери вино бъчви или в порто, в различни сладки подсилени вина, такива бъчви, които се използват страшно много в уиски индустрията. И ако изберем такива уискита, те прехвърлят своя аромат и вкус от виното, от подсилените вина в уискито и те страшно много се съчетават с тази храна. Така че общо взето зависи каква храна ще сервираме. Разбира се, ако искаме да впечатлим лойци, взимаме най-високата година и гледаме с свито сърце как скъпите ни гости слагат вътре лед, кока-кола, други енергийни напитки. Ако искаме наистина да ги очароваме, не е нужно да хвърляме страшно много средства. Разбира се, ако искаме да се покажем, тогава трябва да заложим на годините и на марките, на които така иначе робуват поред поколение. Едното Друго. уиски иска разбиране, другото е достатъчно да се снимаш с него. Хайде, така ще го кажа. Да, т.е. едното е по-инстаграмски насочено, Да. като популярно видове шампанско, нали? Имал съм един много интересен случай. Бях помолен от една голяма верига магазини в България за рождения им ден да презентирам, да направим импровизиран уиски бар вътре, да презентирам различни марки и да изкарам 1-2 дена на регала и просто да си говоря с хората. Без да имам отличителни знаци по мене, да не защитавам нито една марка или да препоръчвам която и да е друга марка. Беше по Коледа преди няколко години, много интересен случай. Един господин с малкото си дете, пълнеше от най-популярната марка с червен етикет в количката, ама пълнеше, сериозно пълнеше. Аз му казах, господине, така и така, нали, аз съм войски експерт, но не защитавам нито една марка. Защо избрахте тази? Примерно на същата цена може да вземете много по-високо качество, но друга марка, която нали, няма толкова, не е толкова известна по света, няма толкова маркетинг, но пък вътре около е, нали, поне е малц, не е бленд, т.е. малко по-висок клас. А той разбра ли какво му говориш или... Да, човекът беше много възпитан. Много възпитан беше. И каза, аз ще си я взема за себе си, но имам строителна фирма. Аз съм подготвил на общите работници, които пият много по-нисък клас алкохол. Съм подготвил по
една от тези бутилки на двама да дам една. По една бутилка. На двама една. На двама една, нали, на партито, в ресторанта, да има по една бутилка, на бригадирите с по-тъмен етикет и повече години. От тази същата марка. Така че, като идват да му кажат на здраве, да се снимат и с другата бутилка. Ясно. Представяш ли си, вика, ако сега взема това лойско, което ми казваш ти, което ще е абсолютно непознато за тях, те ще кажат, какво не е доволен шеф от нас? Какво не направихме за него през тази година? Толкова пари му изкарахме и тук ни цака с някакво непознато уиски. И всъщност го разбрах, че всъщност народа психологията страшно много влияе на избора. Има ли как да се научим от някъде? Какво е правилното? Какви стъпки да следваме? Тоест в твоята книга могат ли хората, които нямат представа от уиски, да се опознаят с малко повече детайли от сектора, от това какво да предпочитат, какво да опитат или значи, как да го комбинират? Ако аз вътре не разказвам за собствената си гледна точка или за собственото си виждане, когато твърдя нещо със 100%, обикновено се събираме приятели, фокус група между 8 и 10 човека, пробваме го и тогава, когато всеки си гласува, тогава, нали, излизам с някакво твърдение, защото иначе е субективно мнение. Това е моето мнение или твоето мнение. Но никога няма да навреди, ако хората пробват, имат смелостта да експериментират, разбира се, слагат си граница, примерно, ако искаш вярвай, но до 20 лева има страхотни уиските, които не са маркетингово напомпени. Защо казвам маркетингово напомпени? Това е съвременния бизнес, няма нищо лошо в цялата световна економика се гради на това. Но в академията, учейки по какъв начин се формира цената, 75% от цената на известните уискита е данъците към кралицата, лека и пръст, вече към короната, ще кажем. Да, вече към краля. Да. Останалите разходи по съхранение, по етикет, по бутилка, и всъщност ние пием 25% от стоеността. Когато всъщност пиеш уиски за 20, ти пиеш уиски за 5. Говорим за това, което е напомпано с реклама. В него имам печалбата и на търговеца. Също така между 30 и 40 лева уникални уискита, които са прекрасни за всеки дневно пиене. А откъде можем да ги намерим? От тези масовите хипермаркети? Да, не е проблем. Въпросът е колкото по-малко реклама има, просто да се опитва. Това е постоянно нашия апел към хората, да имат смелостта да опитат. Знам, че е много трудно да излезеш от зоната си на комфорт. Знам, че винаги би постегнал към познатото. Много често ми се случва в моята практика, да не кажа почти всеки ден. Влизат хора, любознателни, чели, гледат една страна с 300 уискита, объркват се, чувстват се като в на Алибаба пещерата, нали? Това ли да си поръчам? Не, онва ли? Чакай сега, това беше на промоция, чакай сега така. И накрая поръчат познатото. И казвам, добре, защо? Нали? Опитай нещо различно. Дали ще ти хареса или не, тук говорим за половин дозичка. Нали? После ще осменим с нещо друго. Много трудно експериментират хората. За съжаление. Разбира се, има и хора, които влизат и казват, аз ще пия 5 уискита, нали, не ми ги по правилен начин, оставам се в ръцете ти, не искам да съм ги виждал по великите тези уискита. Ако ми харесат, после твоя отговорност, откъде ще ми ги търсиш, ще си ги купувам. Защото и това го има. Нали, като ми хареса, пък някъде си го купя. Нали, ти ми продаваш поезия, ти ми продаваш илюзия. Нали, аз тук окей, опитвам го, после не мога да си го взема. И какво правим сега? Важно е да кажем, че все пак който иска да се консултира, ти си най-правилният човек. Опитваме се да даваме съвети. Пак казах, нямам право да фаворизирам една марка, да неглижирам друга марка. Моята философия е, че ако съм амбасадор на уиски, т.е. представител, т.е. аз съм бранд амбасадор на всички марки, т.е. на цялата, носител на цялата тази култура. И съм готов да споделя със всяко знание, до което се докосна. Имах щастието след 4 години чакане, това беше най-дългото чакане в живота ми, да ми излезне името в waiting листа, и април месец работих
една седмица в дистилерия в Шотландия, където пък освен на теорията, която са ни учили и на беглата практика в академията, буквално за добър ден обърнах 3 тона малц. После на следващия ден отново го обърнах и го поставих в камера за изсушаване. Тоест участвах в всеки процес с ръцете си, с труда си и тогава вече още повече се променя отношението и уважението към тази напитка. А има ли някакви напитки, които някак във времето са неглижирани, забравени и къмто днешна дата отново се връщат така насам? Страшен ренесанс в света се наблюдава към връщането на висококласния ром и коняк. Както страшен ренесанс се наблюдаваше и преди 8 години от връщането на джин културата и едва последните 2 години в България стана факт. Може би, вървейки 6-8 години назад по световните тенденции, това ще се възроди, нали, отново тъмните напитки, но за сега в България не се усеща. Да, вкарват се все компании, независими компании, вкарват се повече коняк, все повече ром, но трудно се с тях трудно се печели моята аудитория. Моята имам преди тази, която е в законна възраст да пие. Може би, защото Сега отново те е търсят това, което е масовото, което. коктейлната култура. В момента коктейлната култура, миксологията взима връх във всичко и даже много дистилерии, които са финансово зависими, които буквално са превърнати в машини за пари, започват да отделят спирта, който би станал уиски, да правят сайдери, защото това е, нали, доста така развиваща се бърза категория. Нещо, което го продаваш веднага. Правят джин, който буквално след като го дистилираш за един месец и той става. Но за да оцелеят, няма как. Просто им се налага. Но миксологията в момента е марките, които правят уиските, джинове, водки, ромове за миксове, те са в момента са на върха на хранителната верига. Също така, знаеш, всички много известни личности си направиха марки с текила, която в момента има невероятен ренесанс на текилата, на истинската текила от агаве, от мескал, и ги продават след това за десетки, стотици милиони. Джордж Куни е един от тези хора. Райан Рейнолдс, по който всички жени също си падат много също. Добре, а можеш ли да кажеш някаква тенденция от към алкохола, мисъл спрямо българина, той, нали, изключвам годината на пандемия, където това човек да лъхне, така да дъхне на алкохол, всяваше респект, нали, хората му имаха уважението, но има ли тенденция българин да е започнал повече да пие или по-малко да пие или си пие толкова колкото и преди? Според моите наблюдения, което за мен е малко необяснимо, страшно много мъже започнаха да пият пенливи вина, просеко, кава, което за мен е някакси, наблюдавайки същата възрастова група мъже в други, дори наши съседни държави, ми е малко странно в нашите географски ширини. Факт е, че има и някакъв страхотен ренесанс на виното, който няма нищо лошо, но не във всеки ден и не във всеки час на деня е окей, нали, да пиеш просто само вино. Тоест, моите наблюдения са, че по-ниската социална, хората с по-ниски възможности продължават да си налагат да си пият домашния алкохол и по-низките високоалкохолни напитки, а елита на страната или по-богатите хора прибягват към вина, пеливи вина и много рядко към по-високоалкохолни напитки. Това е моето наблюдение последните 2-3 години.
Не зная дали е положително или отрицателно, нали все пак аз съм Да, не, пристрастен. но все едно те леко смъкват градуса, тъй като вината, шампанираните напитки, те са по-слабо алкохолни, отколкото Да, уиски. да. Тук има една пак от незнание или по-скоро от незаинтересованост. Има сезонност в напитките, в уискито. Има уиските, които се в профили, които се пият лятото, които се пият есента, пролетта и зимата. За съжаление, или за ирония, около Коледа и Нова година, когато пускат огромните промоции, точно тези летните уискита са най-много, най-намалени. Не защото нали, някой знае кога трябва да ги купува и да ги пие, просто така се случва. Цената ги устройва Да, най-вероятно. и когато обаче отидеш да си купиш едно такова уиски зимата, което в Шотландия от него правят греен коктейл с греено уиски, Hot Toddy, много интересен коктейл, който като тайло Hot действа, защото има много подправки. И ти го пиеш зимата и кажеш, то не ми харесва, то е много прозрачно, то е много лекно. Даден, то е направен за лятото в най-горещите години. И в същото време лятото пускат някакво много тежко, страшно опушено уиски от островите, където буквално нали, те отнася и ти го пиеш лятото и кажеш, о, това не става за лятото. То става за най-дебелите мезета, за най-студените вечери, защото то е много силно и много интензивно. И т.е. неразбирането подменя пиенето на еднакво, правенето на пиенето на различни напитки в различен сезон. Тоест има леки вина, летни, червени, които може да си пият лятото. Но знаеш, България е една тема да ти видят лято с червена. Да, какво ще така, кажат? Да. Или пък има много наситени, много надъбени вина, които може да пиеш зимата, да пиеш бяло вино. Не е проблем. По същия начин, нали, и коняците. Трябва ли винаги да е студено, за да прибегнем към коняка? Тоест, може да пием коняк и лятно време. Да, има профили, които са много приятни, които са много нежни, които не натъртват. Да, просто трябва много хората да изследват, да експериментират и да се... Напитката да не е просто, както казахме, повод, когато сме се събрали да се сложим на масата или нещо, което да ни оправи настроението. Ако искаме наистина да се насладим, трябва да я уважаваме, трябва да имаме разбиране и разбира се, споделяне. Със сигурност е много полезно това, което споделяш. Аз бих искала да те върна така в едно близко минало, по-скоро да ми разкажеш някакъв куриоз, нещо, което е забавно. Много са куриозите, нали, всекидневните, когато примерно нареждаш на един празник на града, имахме дегустация и бяхме обявили такава свободна. Идваха всякакви хора в бара и аз докато наливам дегустационните дози, едни младежи минаха и буквално едно след друго, шат, още сме наредили... Защото е без пари. Руска закуска, нали? И казах, чакайте, момчета, нали, какво правите, това са дегустационни дози, чакайте, сега ще ви разкажа това, след това, след това. Те викат, бе... Какво ми говориш ти, бе? Ти вика, знаеш ли, аз в Феди, коя си дискотека, пия по една бутилка на вечер. Нали? имали сме много, много куриози и такива интересни случки. Един свещеник, много любознателен, беше тук дошъл в бара. И има един уиски критик, който пише уиски библия. И наредени, нали, на библиите долу. И неговите спътници се опитаха да си направят шега с него и казаха, абе, отче, нали, тук има повече библии, вика, от колкото в църквата. Нали? Той човек обаче наистина беше целител с много хубаво чувство за хубаво. Не каза, да, де, но за разлика от вас, нали, които не сте чели Библията, аз съм се срещал нали, с писателя на тези библии, защото той беше при няколко години в България автора и така, че излезна от положение веднага свещеника. Случвало се много често да хора без да знаят какво си поръчват, да си поръчат примерно силно опушен уиски и
Сигурен си, че искате това уиски. Да. В момента, в който го изпиват, става едно такова smoking face, се нарича, и изпиват си всичките жили. И е много комично, защото не е шега работа пиенето на опушени уиските, то е малкото любов от пръв поглед, или го обичаш, или не го обичаш, т.е. или се влюбваш в него или не. Но най-куриозното е, че то не е куриозно, това е факт, който трябва да приемем, че вие дамите имате повече сетива от нас мъжете. И колкото и ние мъжете да се правим на мъже и да парадираме с това колко можем да пием и как да пием, вие жените в ежедневието си, когато избирате повече с носа си, дали ще бъде парилни препарати, парфюми, косметика, шампуани, нали, имате много повече развити сетива и ние трябва да го признаем това нещо. Все повече жени влизат в уиски индустрията и в алкохолната индустрия като носове, като консултанти, като влиятелни личности. Разбира се, в България малко се говори за това, но в западната преса има страшно много публикации и всъщност трябва да признаем, че вие имате повече сетива от нас за алкохол. Вау! Добре, това ще го приема като комплимент към мен и към всички дами. Ами, благодаря ти, Гаро. Беше този епизод наистина, мисля, много забавен и много интересен. Тъй като, пак казвам, ти си една много пъстра, много цветна личност, бих искала да поговорим и на други теми, тъй като съм подготвила списък с тях. Знам, че имаш и ресторант, така че се надявам следващия път, когато съм ти на гости, да отидем там и да си поговорим малко за гозбите и за традициите. Да, надявам се да сме били полезни, надявам се да сме дали насоки на хората. Ако мислят различно, не е проблем. Въпросът е наистина да не спираме да пробваме и да бъдем любознателни. Това е моят апел. И все пак, нека да кажем още веднъж, можете да видите Гаро и неговите уискита в Пловдив, в уиски бар Съндъка, който се намира къде? В Капана, горната част на Капана, както казваме, Хайленда. Така че заповядайте тук. Това беше всичко от днес в този епизод. Ще очаквам да се абонирате за каналът ми и гледайте следващия епизод, в който ще ви представя още по-интересни неща. Чао от мен!